Като по това, което говорим до момента, разбирам, че възможно най-ранното започване на лечението по възможно най-правилния начин може доста да облегчи пациента в развитието на заболяването. И точно това провокира следващия ми въпрос. Какво е лечението на множествената склероза, което ни е познато към момента? Ами, това е всъщност въпрос, на който може да се каже, краткият отговор би бил всъщност, че има три вида лечение, ам, три колонии, на които три основи на лечението, така да се каже. Първата основа е лечението на пристъпите. Над 80% от пациентите започват болестта си с пристъпи. Тези пристъпи се лекуват с високи дози кортикостероид, който се дава най-често интравенозно. Теоретично може да се даде и през устата, но в повечето случаи се дава интравенозно. Говорим за, например, 1000 мг, т.е. 1 грам метилпреднизолон, като тук трябва да се мисли също така и за възможните компликации, възможните осложнения, т.е. трябва да се даде със сигурност инхибитори на протоновата помпа, нали, пантопразол или нещо подобно, за да не се получи укус, да не се получи, нали, усложнение с лигавицата на стомаха. Трябва да се даде профилактика за тромбоза, тъй като знаете, кортикостероидите увеличават риска от тромбоза и естествено при Да. пациенти с диабет трябва да се следи кръвната захар. Ако първият курс, т.е. този курс се състои най-вече от повече случаи 3 дни, но може да се увеличи и до 5 дни. Всеки ден по 1000 мг метилпреднизолон или по някаква друга доза, висока доза кортикостероид. Ако този цикъл не даде голям резултат, и това нещо всъщност се преценява след около 2 седмици, поне такава е структурата, такъв е алгоритъм при нас. След около 2 седмици проверяваме отново дали пациентите се възстановили достатъчно добре, то тогава се дава двойна доза. Ние тогава даваме двойна доза 5 дни, всеки ден по 2 грама метилпреднизолон. Пак казвам, това нещо е поне при нас алгоритъма. Знам, че в някои държави го правят по малко по-различен начин, но принципът е горе-долу един и същ, високи дози кортикостероиди. И вече при много тежки пристъпи, когато наистина витални функции са засегнати, зрението, контрол върху пикошния мехур, походката, има хора, които не могат да ходят при тежък пристъп и са приковани към инвалиден стол, то тогава се прави плазмафереза с идеята да се изчисти кръвта от тези възпалителни молекули, които са натрупали там. С централно венозен източник, такъв шелден катетър и с естествено малко по-големи рискове за пациента, но в повече случаи това лечение вече наистина помага страшно много. Това повлиява обаче само симптомите на пристъпа. То не повлиява по течението на болестта. Отделно има симптоматично лечение, т.е. в зависимост от това какви симптоми в момента са на преден план, се действа с примерно антиспастично лечение, срещу спастиката насочено, или пък срещу невропатични болки, или антидепресанти за депресия и така нататък. Вече в зависимост от това какви симптоми са на лице. И може би най-голямата основа на лечението, и което е може би най-така важно в дългосрочен план, са всъщност терапиите, които повлияват хода на лечението. И там за целта, за да го разберем това нещо, трябва да си припомним още веднъж как всъщност протича болестта. Тук това е много схематично изобразено и от лявата страна виждате една скала, която се нарича ADSS. Тоест това е съкръщение от Expand Disability Status Scale. Това е една много стара скала, по която се отразява степента на неврологичен дефицит на пациента. Естествено, това е много груб инструмент, т.е. малки промени тук не биват изобщо отразени, или поне много трудно бих повлияли на крайната оценка по тази скала, но това е най-близкото, което имаме като инструмент до това, което е практично и може да бъде използвано в ежедневието, защото все пак всеки от нас е с ограничено време и не може при всеки пациент да правим 100 000 изследвания. Просто няма как да стане това нещо. Скалата е от 0 до 10 и тя се изчислява на базата на неврологичния преглед. 0 означава, че пациента няма абсолютно никакви симптоми, 10 е смърт. И различни такива milestones, така да се каже, нали, важни такива отсечки, така да се каже, в скалата, като примерно 6, когато човек достигне до 6, по скалата има нужда от двустранна помощ при ходенето. Тоест или регулатор, или два бастуна, или инвалиден стол. Така. И в началото, всъщност,
Натрупването на неврологични дефицити се случва вследствие на пристъпите, които са изразени тук, са визуализирани тук в зелен цвят, или вследствие на натрупването на нови лезии в ЯМР, в образната диагностика, които са изобразени тук с жълтия триъгълник. И както виждате тук, между самите пристъпи нищо друго не се случва. Тоест, там има, така да се каже, някакво спокойствие. Обаче в един момент, някъде след около 10 до 20 години, започва да се случва едно влошаване, което е независимо от пристъпите. И това е тази вторична прогресия. И ние знаем, че колкото повече пристъпи има в началото, колкото повече активност, нови лезии и така нататък, толкова по-скоро се случва това вторично влошаване. Тоест, нашата цел тук би била това влошаване вторично да го избегнем или да го забавим поне. И това може да се случи, ако тук броя на пристъпите на броя на новите лезии е държан до минимум. Как се случва това? Ние всъщност използваме лекарства, които повлияват най-вече този първият процес, за който говорих в началото. Аз ви казах, че има два процеса в патофизиологията на множествена склероза. Първият процес е свързан с острото възпаление, което идва от периферията от периферната кръв. И там просто се използват имуносупресанти или имуномодулатори, които потискат имунната система или я модулират в нейната активност. Втория процес, това бавно влошаване, бавното възпаление и невродегенерация, което се случва изцяло и само в централната нервна система, няма нищо от периферните имунни клетки. Там вече почти няма никакви лекарства. Както ви споменах, пейзажа на лекарства в момента е уникален. Значи, ако погледнете тук преди 90-та година, е нямало почти нищо. 93-та година се появяват първите лекарства, така наречените интерферон бета препарати. И както виждате тук някъде около 2010 година, след 2010 година това експлодира. Просто стават страшно много лекарства, като в момента имаме над 20 възможни препарата на пазара, поне в Германия така, това е случая. Последният беше 2024 година допуснат до пазара и в момента се говори за експериментални терапии, като трансплантация на стволови клетки. Чакаме евентуално тази година да бъде пуснат на пазара и един препарат, който е от класата на бутон тирозин кинази, инхибитори и също така се говори за КАР-Т клетъчни терапии. Това, което най-общо казвам, защото аз естествено няма да ви покажа абсолютно всички лекарства, просто нямаме време за това и мисля, че ще отъкчим слушателите и зрителите. Това, което може да си представите, че допреди няколко години използвахме така наречената стратегия Treat to Target. Тоест, зависимо от това колко активна е болестта, напасваме всъщност силата на терапията. Тоест, ние винаги започвахме с много леки препарати, които имат сравнително малко странични ефекти, които са добре се понасят, нямат много големи рискове и чакахме да се случи следващия пристъп или да се появи следващата лезия, преди да ескалираме нещата към по-силна терапия. Тъй като обаче знаем, че времето е от голямо значение и че е критично колкото се може по-рано да започнем с терапията, вече от няколко години се говори за така наречената стратегия Hit Hard and Early. И това е нещо, което, например, в ревматологията отдавна се знае. В ревматологията отдавна този принцип бива прилаган и аз даже го намирам за малко жалко, че невролозите винаги малко изоставаме с някои неща. Например, в областта на инсултите малко така не сме достатъчно смели като кардиолозите и някой път така закъсняваме с някои стратегии, примерно с тромболизата, доста късно започнахме да развиваме нещата в сравнение с кардиолозите, после тромбектомията и така нататък. И тук отново също малко сме зад ревматолозите. Но всъщност тази стратегия вече започва поне в Западна Европа и в доста голяма част от света да се прилага, като идеята е още в самото начало възможно най-агресивно да се влезе в болестта, за да може да се постигне възможно най-силен контрол върху болестта. За да не се позволи изобщо да се натрупа някакъв демидж, някакви лезии и други неврологични дефицити, които вече веднъж изтървани няма как да бъдат върнати обратно. И вече, зависимо от това колко е силна болестта, колко е силна активността на болестта, може също да се избира между отделните препарати. Сега, тук може да говорим в часове наред. Аз съм ви донесъл само един слайд, който искам да ви покажа, тъй като тези изследвания такива има много вече. И те са
те илюстрират много добре защо всъщност стратегията Hit Hard and Early, т.е. удари рано, рано и силно, е доста смислена. Това, което виждате тук, са всъщност две групи от пациенти. И то доста големи. Едната група от пациенти е започнала, това е тази група в синьо, в рамките на 2 години възможно най-силната терапия. А тази група, която виждате тук в червено, е започнала след 2 години, възможно най-силната терапия, преди това е имала някаква друга терапия. Долу на Хикс координатата виждате всъщност годините от началото на болестта. А тук на другата координата виждате, че всъщност риска от вторична прогресия, от това вторично бавно влошаване. И това, което се вижда, че тези две групи, червената никога повече не достига синята. Нищо, че от третата година нататък започва и тя с възможно най-силната терапия. Нейният риск да получи вторична прогресия с 5 години е 75%. Тоест, повечето от две трети от, всъщност 3/4 от хората от тази група, които не са били лекувани с възможно най-силна терапия в първите 2 години, имат повишен риск от за започване, появяване на вторична прогресия, докато риска при другата група е доста по-нисък. Тоест, ние имаме такъв терапевтичен прозорец, който веднъж изтърван, повече не може да бъде настигнат. И това е само едно от многото изследвания, които вече има на лице и които показват колко е важно да не се закъснява с възможно най-активната, възможно най-действащата терапия. Има такива изследвания, които даже сравняват дали това нещо се случва в рамките на 6 или 16 месеца и също показват разлики между групите. Тоест аз тук изобщо не бих се колебал и бих казал, че за повечето пациенти, може би не за всички, може би има една малка група от хора, които нямат нужда от това нещо, но за повечето пациенти, поне в началото, не става дума за да ги лекуваме 20 години с имуносупресанти, но поне в началото, в първите години, те биха по-скоро профитирали от това максимална силна терапия да бъде приложена в случая. Това, което може би е хубаво да се допълни, е, че естествено имуносупресантите не са без рискове. Колкото по-силна терапията, толкова по-силно бива потисната имунната система. Естествено има безкрайно много рискове, които могат да се появят. Билото все пак някой път вливаме моноклонални антитела. Това води до голям риск от анафилактична реакция. Освен това, потискаме имунната система много силно, т.е. има голям риск от инфекции. Освен това, много от лекарствата не са съвместими с бременност, т.е. трябва да се напасне терапията на бременността. Междувременно това е също огромна тема. Там вече има безкрайно много познания по тази тема и знаем, че много от лекарствата всъщност могат така да бъдат избрани, сложени, напаснати, че бременността не е абсолютно никакъв проблем при множествена склероза. Тоест ние малко по малко започваме да си изграждаме стратегии как да намалим рисковете от тези високо ефективни терапии. Тоест да имаме все пак предимство на високо ефективни терапии, но като ги сложим с рисковете на една везна, все още предимствата на тези високо ефективни терапии да са в повече от рисковете. И едно от най-важните неща са вакцинациите всъщност. Всеки един пациент с множествена склероза, в момента в който е ясно, че той ще получи имуносупресия, трябва да актуализира вакцинационния си календар, като там вече също има различни препоръки, например такива ваксини, които не са изцяло умъртвени, т.е. живи ваксини не се слагат при имуносупресия. Другите ваксини, евентуално, ако се бърза с терапията, трябва да се допълнят по време на терапията и така нататък. Там просто е също огромна тема, за която може да се говори, но най-просто казано, мислете за вакцинациите, защото вакцинациите са начин, стратегия да намалим риска от който го има понякога при имуносупресията и по този начин пазите своите пациенти от усложнения.